Зад всички тези числа обаче стоят хора. Истински хора с истински истории. Любопитствахме как са изглеждали, къде са живели и как са разсъждавали. За целта потърсихме помощ от още един човек. Неговото име е Пламен Кочев и той е може би най-големият колекционер на стари фотографии у нас. Архивът му съдържа над 144 000 дигитални единици. Всички прилежно обработени, систематизирани. Този човек прави това не къде да е, а именно в града на Съединението – Пловдив. Ето какво ни показа. Преди 12 години, когато решил, че знае достатъчно за родния си град, Пламен Кочев, графичен дизайнер по професия, създал Фейсбук група. Искал там да публикува снимки от стар Пловдив. Постепенно обаче групата се превърнала в нещо, което не очаквал. Място за среща на пловдивчани от цял свят. Място за обмен на стари фотографии и на задължително техните истории. Защо идваме точно тук? Този хълм е един от първите паркове в Пловдив, от които той може да бъде видян високо. Старото име на хълма е било Сахат тепе, но благодарение на дейността на Христо Данов, нашият издател и общественик, хълмът е влязъл в рамките на града буквално като една паркова зона и затова са решили да носи неговото име. Вляво е часовниковата кула, която е построена първо дървена и в края на 17 век е построена вече в почти този вид от камък. На нея е бил монтиран часовник, който е измервал часа чрез камбанен звън. Този часовник се е развалял, ето го. Той се разваля през годините, но е бил поправен. И така, любопитството да се потапя във време, което не познава, превърнало Пламен в може би най-големия колекционер на стари пловдивски фотографии – близо 25 000. А когато станали толкова много, създал и сайт, където разположил историческия си фотопарк. Кръстил го Ретро България, систематизирал го в раздели, обогатил го още. И днес там вече има над 144 000 дигитални единици от 170 града в страната. Основно фотографии, но и карти, градски планове, видеохроники, музика. Разходката в фотопарка е безплатна, защото, както казва Пламен, миналото принадлежи на всички. Много често хора слагат водни знаци свои отгоре, което е грозно. То нарушава вида на снимката, нарушава и усещането от тази фотография. Аз такова нещо не правя. Много от тях с времето са избелели, избледнели, пожълтели. Аз правя така, че те да станат по-ясни, по-детайлни, без да ги променям, разбира се. Коя е била снимката, която най-много ви е впечатлила, когато сте я намерил? Снимките на Дмитрий Ермаков, който е посетил Пловдив в 1875 година и е снимал града ни от всички възможни филмове, правил почти панорамни снимки. Най-стари в колекцията са две снимки от 1859-та, когато унгарски фотограф посещава Пловдив. Снима Йоаким Груев и учениците му. А най-редки са ето тези кадри от пролета на 1878, непосредствено след освобождението. Част от личен архив. Кадри от дните на Съединението в колекцията обаче липсват. Един ден, който в голяма степен отъждествява Пловдив пред нацията. И като че ли в тази суматоха тогава не се е намерил фотограф, който да увековечи това, което се случва. Но има от периода преди и след него. Снимките показват, че в голяма степен градът ни е запазил своя след османски облик, доста години след освобождението, защото в него мирно са продължали да живеят турци, гърци, арменци, албанци. Не е имало необходимост да се променя особено облика на града, особено след съединението столицата вече е отнела функциите на столичен град, какъвто е бил Пловдив за източна Румелия. Ние смятам, че в момента живеем в най-модерното време на човечеството. Може да се окаже, че не е точно така, защото ние не създаваме, предимно консумираме. В годините, когато се е създавал, българският народ е живеел много гордо, с високо вдигната глава и се е гордел с държавата си. И снимките ни дават точно това усещане за държава, което ние сме изгубили. За Здравей България, Ева Костова.
Ежегодно град Съединение отбелязва съединението на княжество България и Източна Румелия, както и празника на града с големи тържества, концерти, литии и ношествие. Как ще премине 6 септември тази година и какво да очакваме от жителите на Съединение?